Здравейте, приятели! И днес ще ви покажа Hazy Flame Deck. Hazy Flame Deck може да се начи както и Deck Profile, както искам да четем, но се обичат на Deck Profile. Включил съм някои доста хубави карти, за надявам дека да ви хареса. Да, сега. Нека първо да започна с ясна дека. И се карате на 2 или 3 пъти. Аз имам 2 пъти. Hazy Flame Passive Trees, ефектът е, че което е направено, може да се прави материал, макс. Ако махне един, унищожава на карта на планета, махам 12 и унищожава тази карта. Махам 3, мога да възродя 2 Haze Beast от кораба. 4, унищожавам всяка една карта на планета, освен тази. И 5, унищожавам всяка една карта от нападнатовата ръка. И призваме една Hazy Beast от гроба, защото тази карта се унищожи. Така, сега карта, които не са Hazy Beast, ще играят два пъти и тези карти са фейк, така. Играя Фиричинго, ефектът е, че когато махне да ни материал тази карта, ма тегля карта. Това е ефекта. С това съм се подготвил с 3 House Crystal Фиричинго. Ефектът е, че когато унищожи монстър, махам един материал тази карта и нарасам пресни точки щети за всяка карта в ръката ми на опонента. Сега се карате по един път. Така. Играя Катлен Чозър. Ефектът му е, че когато махне материал, може да видим чудовище на полето. Играя Батлинг Боксер Бел да Батлинг Къса Барбарак. Ефектът му е, че когато махне материал, може да нещо накара хода и по цялостната си атака. Завалил Армс. Ефектът му е, че ще мога да го прикрепя към друго си чудовище. Се започва техните атака. Не може да бъде ефектира от магически карти капани и няма се пирсинг на опонента. Това ще играя номер 106 Рокран Палм. Махам един материал, махам два материала тази карта, блокирам вече чудовище и около монстъра нападна се унищожава тия в гроба. Играя Brotherhood Farfist, Brotherhood Cardinal Commander и Brotherhood от Farfist Tiger King. Тази карта махам и материал, ще избираме на Brotherhood чудовище от гроба и играя на полето. И може да бъде ефектиран магически капани. Другият ефект е, че когато махнем материал махам два материала тази карта, избираме една Farfist формация или една карта, която е от дека ми и я играя на полето. Ако тази карта се унищожи, си играе едно Farfist монстър от ръката на полето. Така. Това беше екстра дека, сега видим моите ефектни чудовища. Играя 3 пъти Hazy Beast Caribous. Ефектът му е, че може да бъде Special Summon, тъй като му става 1000, защото му става 200. И щом бъде унищожен, взима на Hazy Beast от дека, ще отбава в ръката. Играя 4 пъти Hazy Beast Periton. Ефектът му е, че когато е нормал или спешъл, мога махне нов фар тип чудовище от ръката си. Играя на Hazy Beast от моя тек. Обаче може само на ход. А що ме дестройте, взима на Hazy Beast, така ще добавя към ръката. Играя също 4 пъти Hazy Beast Griefs. Ефектът му е, че когато тази карта може да бъде прилагана специално без жертви, ако няма огнени чудовища на полето. И ако бъде специално глава, се взима на Hazy Beast от дека. Това е ефектът с всички Hazy Beast монстри. Играят 2 пъти Hazy Beast Sphinx. Някои хора могат да играят по 3 пъти, аз си 2 пъти. Защото има ниска атака, изкръщителен ефектът е много хубав. Когато е нормално и Special Summon, се избираме едно чудовище.
една карта от дека и се добавя към ръката. Също докато тази карта на полето може да напада само нея. Но поне само нея може да таргва за атака. После играя всички карти, които не са Hazy Beast. И аз играя два пъти става за Мега Монарх. Ефектът му е, че щом е Normal Special Summon, избирам една карта. Път трябва да си променя ръката. Избирам една карта му е отива в гроба. И окей монстър, да купи по 200 точки за всяко ниво на човечето. Играя два пъти Stardustion. Ефектът му е, че когато е Normal Special Summon, приели по 500 точки трябва да защити всеки Stardustion гроба. А що има унищожение, изпратим гроба, използваме на Stardustion от дека или ръката на полето. След това играя 3 пъти Wild A Dragon. Ефектът му е, че... също няма ефект, но има доста хубава защита. Има надължен така. Обаче 6 ниво, аз преди не правя сигнал в този дек. Но е хубав, ако искам да прибивам защита и мога да ги направя аксис за бадви сток. После ще играя 3 пъти Del Knight. Ефектът му е, че ще изпратим гроба, си взимам едно Dark Monster, ще гледам в ръката. Призовавам да си избирам едно Light Monster, си го пращам в гроба от дека. После играя два пъти Divine Dragon Arche Acalypt. Му е, че като изпратя едно Fire Monster от ръката си на гроба, тази играта получава избирам един дракон от моята гробница, си го добавя на полето, така че вече е много хубав, така че мога да пораждам този, после ви този да добавям този, така мога да направя къси за номер 106, което е хубаво. Път се взема карти в един път, които не са Hazy Beast. Играя The Host Fencing Man. Предът му е, че когато умелен активира магически карта капан, мога да го дестройна да спра Activation на картата. А когато е Special Summon, нанасям 400 точки поражение на моя опонент. Се играя Brotherhood от Fire Fist Bull. Това е личната Fire Fist карта. Така ми, която е нормално чудовище. И за ефекта му е, че когато бъде специално призван, си взима една карта от дека или от гроба. Fire Formation магическа карта и банка на карти. Играя Reaper of Prophecy. Ефектът му е, че получаваш случки на атака за един ход, който е Moimen Fist. И се взима една спелбук с банка към ръката. Също, ако махна карта, блокирам Activation на магическа карта капан на опонента. И моя специално призван на Dark Monster 5 или по-ниско от ръката си на полето, защото ме много призван. После играя Herald Beast Basilisk. Ефектът му е, че когато бъде атакуван или да атакува, бъдете може да се унищожава, обаче аз понасям Damage Calculation. Level Eater. Platinum Boxer, Big Bandage и Anger System. Защо съм го строил тези карти? Всъщност съм го строил заради хубавите инфекции. Ветер Anger System е, че когато бъде нормални Special Summon, си избирам една магия. Избирам една магическа карта. Аз нямам дека. И втория ефект е, че когато бъде нормал, мога да променя нивото на моето чудовище. Това може би ще ми на ход и мога да вземе Battle Boxer от гроба. Левелите на Level Eater, мисля, че всички знаете ефекта на Level Eater. Това са магически карти капани. Играта пъти Flame Day Свинга. Ако имам две чудовища фар тип монстър, ги унищожавам. И след това опонента го изляза на полето. И за всяко жизнена карта опонента пренася по точки щита. Играя два пъти X's Revenge
което много хубаво ще връщам се чуваш от гроба и да умечам техните материали и да ги пирам с тях. Order the Fire Kings и Circle of the Fire Kings. Вижте са подобни. Избирам едно шашка да контролирам. Огайда. Мога да е специално. Ако не тази карта специално, призовавам друго чудовище в гробище. Може да се взира веднъж на ход. Ефектът на другото Fire Kings е, че по време на моя мейнстеп, ако контролирам Monster Fire, ще влизаме на Fire Beast, Beast Order, Beast Type, from a deck. Нафикте му се негейтват и чушна жужа в края на моя endphase. Haze Pure. Ефектът на тази карта, че ако имам едно Haze Beast чудовище на полето, мога да го застройна и нещо жена карта на опонента, което е много хубаво. Ако го вземам си с монстър, чужам, мога да го върна обратно в фейс на дека. С това си връщам едно Haze Beast от гроба. И тази карта е продължителна, което е хубаво и най-хубавата ми се карта в дека за Haze Beast. И Haze Flame Derp. Ефектът е, че ако имам две чашата на полето, ги унищожавам всяка една магическа карта на опонента. Обаче не мога да призвавам специално на този ход. Spell Judgment Day, Offering of Doomed, Xyz Gift, Xyz Shift. Ефектите им са Xyz Shift е, че може да сменя едно аксесуащо от гроба, да го изиграя в моя шарник. Xyz Gift тъкна две карти, ако махам два материала от моя Xyz. Ефектът на това е, че един монстър на опонента, обаче същия ход му тегля карта. Ефектът на Flame Judgment Day е, щом тази карта се активира, събира едно спекайство тип Младик. Мога да го призова, но си има ловка. Тази багът на чудо е съответно тип 200, затова му грах си стър, защото мога да ги нивото на един монстър. И за прака си за това. Той пъти фори банто, всеки знае какво прави. Един Dark Call. Виждам всички чудовища, много полезна карта. Rank Up Balance Force, много добре. Имате някои хаос чисто логически да изиграте. Това е магическите, сега са капаните. Ocean Blaze, Ambush of Monarchs, Forgetting, Bubblebringer. Мисля, че всички знае какво правят, само за това ще обясня. Виждат му, че когато имам един монарх, мога да го застроя. Опонент не може да играте от експадека си нито аз, но казвам този ход. И ако имам друго фара тип монстър на полето, ако имам друго фара тип монстър на полето, мога да го унищожа и си играя един монарх от гроба. Титанин Крор блокира хода на опонента и спира на атака. С блок махме едно блокира ефекта на карта. Те ми ждят намалящите на половина. Хубава карта. Мога да остане и да наредим всички ефекти ще ти до края на хода, в гроба. Pure Chilex с Revenge Shuffle. Виждат двете чуждите ефекти с дека си играе нови. Това блокира атаката на един монстър. Това може да блокира ефекта дори да нощи един монстър, ако има хаос форма. Вайтал скил блокира ефекта, почти задължително на всеки дек блокира ефекта, защото ще го унищожава. Накапал се един межни цилиндър и един вирус. Това всеки знае какво прави. Мисля. И да, хора, това беше от всичко. Много ви хареса, не забравяйте да харесате абонирате и ще видим следващия клип.